отличие в Съединените щати. В България все повече хора с диагноза целиакия нямат достъп до безвредната за тях храна. Заболяването е свързано с храносмилателната система и болните имат непоносимост към глутена, който се съдържа в пшеницата и ечемика. За тези хора няма лекарства. Те могат единствено да спазват диета и да консумират специална храна, която се намира трудно и е твърде скъпа. Повече от Нели Златева-Томова и Емил Александров. 1 на 100 души в света страдат от болестта целиакия. Когато хората с това заболяване консумират продукти, съдържащи глутен, те развиват белези на тежко недохранване, съпътствано с загуба на теглото, диария, анемия, болки в костите и забавяне на растежа. Силвана Попова е с диагноза целиакия от 3 години и се налага всеки ден да се бори с болестта си, издирвайки подходящата храна. От 20 годишнината си започнах да имам стомашни проблеми, много сериозни, и отслабнах с около 20 на килограма. Започнах обикаляне по абсолютно всякакви доктори, гастроентеролози, които за съжаление не са много добре запознати в България с нашия проблем, и ме диагностицираха чак на 3-та година. Което за мен беше доста голям проблем, защото вече бях станала 40 кг. Заради липсата на информация в първите месеци след поставяне на диагнозата, Силвана се е почувствала безпомощна. Сега обаче свиква с трудностите и зависимостта от специалната храна. Отидеш в един хранителен магазин, просто е ужасен кошмар, че започваш от най-необходимите продукти, като кайма и всякакви там колбаси, които съдържат глутен. Това е също и за киселите млека, не може да сме сигурни дали няма заразяване. И е много трудно като цяло да се спазва диетата. Друго притеснение на хората с това заболяване е, че в повечето случаи безглутеновата храна е с 4-5 пъти по-скъпа от обикновената, а за диета за цял живот това е непосилно за повечето болни. Заболяването с непоносимост към глутен може да се отключи след хирургическа намеса, бременност, вирусна инфекция или стрес, а в някои случаи се предава и генетично. Земеделският